Твой ден започва и продължава едновременно с това. Прощавайте, уважаеми зрители. Александър Георгиев, управител на HR компания тук при мен, който е член и на Българската конфедерация по заетостта. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Защо ви поканихме? Защото имате едни много любопитни данни от Българската конфедерация по заетостта, които сега веднага започваме с вас да разглеждаме. Като един от основните изводи е, че над половината от работодателите няма да наемат нови служители през следващите 6 месеца, което на мен ми звучи леко притеснително, тревожно, но вие ще ми кажете дали е в реда на нещата, дали е нормална тенденция. Какво виждаме на първата графика? Като цяло може да започнем от това, че повече от половината работодатели няма да назначават хора. Част от причината е свързана с сезона, който предстои в Източна България. Това, което се вижда, е намаляване на индексите, което е свързано с летния сезон. Другата част от намаляването на съответно плановете на фирмите за назначение са свързани с геополитическата ситуация, с пазара на труда като цяло и до голяма степен в пазара в Западна Европа, тъй като нашата икономика е много силно обвързана с държави като Германия, Италия, Франция. И в момента, в който тези държави влязат в фаза, в която има по-малко търсене съответно на хора и по-малки заявки от страна на основните изпълнители, компаниите, които се намират в България, са подизпълнители, съответно също получават по-малко заявки, които трябва да изпълнят. Оттам идва и намаления броя на хората, които са необходими. Да видим една карта, която е много, много добре направена от вас. Карта, в която ще видим как ще е въпрос на наемане на новите служители през следващите 6 месеца. Вие започнахте да говорите за Източна България и за този индекс, който намалява в Източна България по отношение на наемането на работници. Разкажете ни, виждаме Бургас, Варна, Русе, Пловдив и най-голям ръст на наемане на служители на практика е в София. Да. Това, което мога да кажа е, че генерално добрата новина е, че във всички региони на страната броя на фирмите, които планират да назначават хора, е по-голям от броя на фирмите, които нямат такива планове, което е добър сигнал, но има значително намаляване в обемите на хората, които планират да назначат въпросните фирми. Това, което се забелязва в Източна България, е спад в Варна и като цяло в Североизточна България, долу-горе с около 3 пункта спрямо предишния период, предишните 6 месеца. В Бургас спада е долу-горе наполовина. Тоест при предишното проучване 12% от фирмите повече са казали, че назначават. Сега в момента са 6%. Това, което се забелязва в Пловдив е, че там като цяло е стабилна ситуацията и има фирми, които нямат планове да назначават, но пък те са компенсирани от други, които в момента са в фаза на растеж. Това, което се забелязва е, че в София спрямо миналия отчетен период от 6 месеца има увеличение с почти 10%, което се дължи най-вече на това, че в Западна България и в София като частност има концентрация на сектори, които са в фаза на растеж с двуцифрен коефициент. Като тук говорим за IT сектора, говорим за аутсорсинга, говорим за строителството и съответно комбинацията от сектори, които са в фаза на растеж, направи така, че в София плановете да са за положителни тенденции. Ще помоля колегите да отидем точно на тази графика, за която си говорим. Секторите, в които ще се назначават служители през следващите 6 месеца. Казахте за аутсорсинг, информационни технологии. Тук са поместени транспорт, складиране и комуникации и търговия на едро и дребно. Сега изненадвам се за информационните технологии, защото така от обявите пък за работа правихме изводи, че IT сектора започва да оптимизира сериозно и проектите си, и служителите си едновременно в това. Може би служителите е по-коректно да го кажа, с оглед намаляване, може би, на проектите, по които се работи. Да. Това, което се забелязва е, че в IT сектора има едно сериозно охлаждане в рамките на последната една година. И при текущото проучване има спад с около 5% спрямо предишния период, което е в продължение на това, което и вие казахте, че много от компаниите, които функционират на пазара в България, съответно са зависими от проекти, които са им възложени отново от техни партньори в чужбина и предвид ситуацията в Съединените американски щати и в Западна Европа, се получава това забавене. Да. Допълнително много от компаниите търсят оптимизация през дигитализация, през изкуствен интелект и съответно сега в момента навлизаме в фаза, в която ще бъдат необходими по-малко като брой хора, които да имат по-висока квалификация и които да имат по-висока продуктивност.
Към финала на нашия разговор искам да ви попитам и още нещо. То е свързано с някаква прогноза, която ако може да направим сега в нашото студио за ръста на безработицата. Имахме възможност в една минутка преди разговора точно за това да ви попитам, защото наистина тази безработица беше около 4%. Вие ми казахте даже, че на места в различни градове в страната е била под тези 4%, например, да. В Пловдив дадохте такъв пример с Пловдив, че е била 2%, което си е добра новина. Обаче сега, с оглед и на тези данни, да очакваме ли ръст и какъв ръст? Ами, ръст със сигурност се очаква да има. Не вярвам да е голям, надявам се да не е голям самия ръст. Честно казвам, това, което ни прави впечатление, че през 2023 година, първата половина на годината, пазара беше в фаза на прегряване. Там много голяма част от фирмите нямаха възможност да растат и да взимат нови проекти, заради това, че безработицата беше изключително ниска, имаше много трудно достъп до хора, много сложно беше вкарването на хора от чужбина и съответно проектите не можеха да се развиват. За нас това, което се вижда, е, че има някакво здравословно увеличаване на безработицата, за да може да има бизнеса възможност да подбира сред повече кадри, които са съответно на пазара. Аз ви благодаря за този разговор. Ще следим всяка една нова информация, която вие публикувате и имате така като данни, защото винаги е интересно да погледнем отвътре, тъй като отстрани гледайки едва ли можем да бъдем чак толкова детайлни журналистите. Затова е хубаво да стъпваме на данни, които ни предоставяте. Благодаря за което. Александър Георгиев, управител на HR компания и представител на Българската конфедерация по заетостта. Спираме с тази тема. Разбира се, в развитие ще следим как ще вървят темповете по евентуалното повишаване на безработицата. Изключително важен въпрос. Надявам се и за политиците в един момент. Сега сме в предизборна кампания. Важно е да видим как ще се работи за нейното подтискане и след изборите на 27 октомври. Всичко това предстои да разберем с оглед заявките в управленските програми на партиите.